Здравия от Фиса, от Трис, защото ара стандарт улицата, това бъде тук е интернет. Чуем да кава, тази хамбургери, лаваши, да са кмо ца интересу рецепти на шоу. Да, аз ползвам тавлия угемри е леси. А сходи шоу, че чуем мерт на мега барма, ще бог сена, ром хорца ми е нота ба рехани, да, къде към он динаре, къде че бъде, тука го кази бина хамбургери рехани. Не дли рехани, завтърши, гад към он да. Хтули са шамлени, ама то чуем бак. Ганф мари рехани. Поколет мас 500 грам шереул парши. Ано сакорис да горис 500 грам фарши. Да. Ерцал. Ерцс. Шевазилот. Чуес фарш. Да, да, умата тет суприскос рехан. Мариви. Да, бъл вас пилкели. Умат си шел мабде, чуес формазе, вас халт. Зейтуни зец. Да, вагетепс, порцизган, бутхуза, овалур, формапс. Чешър коваши, орцалс. Баба чал да го умалши. Чуем порцизг камога бабде, дарча ори цути, амидо ме хлави гът ор, ари чуме улюбим чедари сквалс, да хумалши веш. Наведем, завидем. Сана ходи да днева, чен да засмолам за дърт. Тогава съм гуали лаваши. Това е соко да нагреби соуси. Мато, соко нагреби мари и билбини. Наклево. Мартва умна.